Днес за какво ще си говорим. Доста голямо впечатление ми направи наскоро, че то не отскоро, от няколко месеца много видеа вече почнаха да се качват за GTA 6, ликове и така нататък, което според мен не е добре. Имам предвид, че повечето клипове според мен лъжат хората за играта. И в това видеото ще разгледаме тези канали, ще говорим за тях, ще кажа своето мнение за такъв тип контент, като цяло за GTA 6, ликовете и така нататък. Така че надявам се да ви хареса видеото и нека да започваме. Както казах по-рано, днес ще си говорим за нешумелите ликове за GTA 6 и как според мен ютуберите ви използват за гледания и за пари. Това е ясно, но днес ще разгледаме тази тема, защото аз от много време мисля да направя такъв клип, защото не бих казал, че съм изнервен, но дразни ме това, което правят, много ме дразни. И аз по принцип не обичам така да се прави. Не обичам такива методи за изкарване на пари, за така да кажа дивиденд, за абонати и така нататък. Вече сме в YouTube и нека да видим първия канал, за какво става въпрос. Казва се Mr. Boss FTL. Мисля, че така се произнася. И нека да видим видеоклипове, какво има в неговия канал. И той естествено има GTA 6 ликове. С изключение на тия двата клипа. Това са за някакви други GTA, това за GTA 5, това мисля, че за GTA 3. Някакви клипове не съм разгледал. Какво ще говорим за този канал? Първото нещо, което забелязваме в този канал, че има доста GTA 6 ликове и качва през 1-2 дена, през 3 дена някой път. По някой път се е случвало и на ден по 2 пъти да качва. Да се чуда откъде ги взимат тези ликове, да прави толкова клипове за GTA 6, бе, човек. Той излиза, че знае повече за играта, отколкото Rockstar човек. Тоест, тези хора се докараха, че знаят повече за играта, отколкото Rockstar човек. Значи има някакви клипове, в които откъде взима ликовете и така нататък, откъде взима информацията. Обаче повечето клипове, да кажем 80% клиповете, но да кажем 80% от клиповете му не ни казват къде взима тази информация за ликовете. Така че какво правим? Откъде ги взимат тия ликове? Аз не знам, според мен тия хора си говорят някакви щуротии, просто е така за гледания и защото по принцип играта още не е излезла. Аз даже, според мен, те говорят, че ще излезе за 2025 година, обаче според мен може би ще отложат. Дано да не отложат, да не съм прав. Но според мен това е вид като измама и просто то педал с извинения, даже без извинения, лъже хората си, абонатите си, той има бая абонати това. Аз не знам преди какви клипове е качвал, мисля, че преди е качвал някакви туториали на GTA 5 онлайн, някакви трикове, не знам, то даже го майче в описанието, тук в описанието пише какво е качвал преди. Но плюс откъде взимат тази информация, откъде взимат, защото много лесно, например мога да кажа, например аз мога да направя такъв клип, GTA 6, лик, ще има еди какво си и така нататък. Мога да нахвърлям всяки простоти в този клип и да кажа, че надали ще има извънземни сняга, ще има бахти и щурти и така нататък. И обаче като излезе играта и какво става и това, което съм казал, какво правим? Излагал съм. Така че не е много добре според мен. И между другото, като гледате тия клипове, не се радвайте чак толкова, защото според мен 80% от това, което е казал, не е истина. Не 80%, 70%. От това, което е казал, не е истина. А другото, от което го е казал от, например, от по-такива достоверни ликари. Има всякакви глупости тук. Rockstar
подготвя GTA 6 ревю, GTA 6 лик е вайрал, някакви ликове, какви ликове, аз никакви ликове не съм виждал по принцип, аз в компютъра ги имам всичките ликове. Едночасовия лик го имам на компютъра. И това е единствения лик, който е излизал за играта. Има някакви други ликове, ама това не са достоверни, според мен. Като някакви снимки и така нататък, някакви скриншота от играта и така нататък. Но да, според мен е много лесно да се излъже аудиторията в момента, неговата аудитория, защото играта в момента не е излезвана, не се знае още нищо за нея и много лесно може да се говори. Много лесно може да се говори, според мен, и да се казват много щурти и така нататък. Да хайфат играта още повече, да казват това ще има, това ще има и така нататък. Се изкарват се, че едно знаят повече неща за играта, отколкото Rockstar, от самите Rockstar. Да, нека да видим и втория канал. И така, ето го и втория канал, казва се Интер, с 413 000 абоната, доста голям канал. И така, нека да видим какво има в канала му. Естествено, ликове на GTA 6. Why GTA 6 is already controversial. GTA 6 Major Updates, New Producer, инстарегове. Какви са тия инстарегове? Не знам. Откъде ги изваждат тия инстарегове? Най-вероятно от трейлера, но тук не знам. GTA Leak, Vehicle, трейлер. Но да. Този между другото е text-to-speech ютубър. Пише някакъв текст на някакъв изкуствен интелект и този изкуствен интелект му говори какво е написал. Не знам, не съм много, извинявам се за некомпетентността ми към изкуствен интелект и така нататък. Не съм запознат с тия чеки, за което се извинявам. Това му е канала на Пича. Да, но яко качва с GTA 6 ликове, не знам откъде ги взима. И той много рядко споделя откъде си взима ликовете и така нататък. Не знам хора, това мен лично много ме дразни. Хубаво е да има ликари, обаче да са някакви компетентни и достоверни ликари. Ще ви препоръчам, ще оставя линкове в описанието на двата канала, които сега ги разгледахме, просто да видите клиповете и да видите за какво стана въпрос. Сигурен съм, че и вас ще ви изнерви по някакъв начин, защото според мен то на 60-70% говори глупости в клиповете си, само заради гледането и заради абонатите. Пък и без това е текстоспич ютубър, така че дори да говори глупости, хората не го знаят кой е и така нататък. Така че мисля, че него го боли шундата, го боли. Какво си говори, какво не е, така или иначе, какво ще му направят нищо, дори да сгреши. И така, видяхте за какво стана въпрос. Видяхме тези канали. Ако искате да разгледате каналите, аз между другото ви препоръчвам да ходите да разгледате каналите видеоклиповете, да видите за какво стана въпрос. Защото аз не можах да ги пусна, защото компютър им ще гръмне, то не ще гръмне, атомна бомба ще стане, ще гръмна селото тук. И затова не съм ви пуснал клиповете, за което съжалявам, обаче ще оставя линковете към каналите, да отидете и да си видите за какво стана въпрос. Искам първо да подчертая, че не ги хейтя. Това не е хейт видео, просто не знам за кой път ще го кажа на този канал ми. Съм го направил да си изказвам своето мнение за всякакви неща. Без значение какви са. Тия неща супер много ме дразнат. Тия ликове и така нататък, които ги изкарват през ден, през два, някакви ликове, човек, които говорят щуротии, те даже не са достоверни тия ликове според мен. Говорят щуроти, ама големи щуроти. Те си изкараха, че знаят повече за играта, отколкото Rockstar. Мен това изключително много ме дразни, защото има толкова много удостоверени ликари, като Джейсън Шрайер, как беше, имаше и други, ще ви покажа един канал, мисля, че се казваше Cyberball, или къв беше той, мисля, че е достоверен ликар в GTA 6, не мога и за него да гарантирам, защото
единия ютубър, който разгледахме на Интер, или как беше, забравяхме името, беше текстов спич ютубър, така че според мен за него ще му е много по-лесно да говори глупости, защото дори да накрая тези неща, които се оказа, че не са верни за играта, когато излезе играта, и него няма да му направи нищо, защото те не знаят кой е. Той не си показва лицето и така нататък. Нямам нищо против за тия хора, които така правят, и аз съм същия, нали, обаче аз не правя ликове на игри. Това си да правя ликове, ще кажа, че ще покажа откъде съм взел информацията, ще кажа, например, да не го взимате на сериозно това, защото играта още не е излезла, човек. Играта още не е излезла. Нали? И според мен е много лесно да се манипулират хората, така, защото тя играта още не е излезла и ти почваш да говориш някакви работи, нали? Не казвам, че всички ликове са грешни, значи има ликове, които са достоверни. Аз имам едночасовия лик на GTA 6, имам го на компютъра си, съм го изгледал целия и направих мой анализ, така да го нарека, и доста неща са верни за тия неща, които ги говорят, нали, и ликарите и така нататък. Някои неща са верни сега, нали, не споря. Но повечето неща са глупости просто. Просто глупости са. Поне според мен, сега аз не мога да кажа нищо, може да са верни, извинявам се, нали, ако нещо сега съм грешил за това, но според мен това не е правилно. Не е правилно през 2 дена, през 3 дена да качаш ликове, да, ликове. Откъде ги взимате тези ликове, бе, брат? Откъде те си изкараха, че те правят играта, бе, човек. Нали, би ви препоръчал, ако търсите ликове и така нататък, търсете ги от ликари, които са се доказали, че ликовете си им са верни, че са достоверни и така нататък, и не са някакви текстоспич педалчета или някакви, нали, ай сега да не кажа, защото ще обиждам и себе си, ще обида на маната му, или някакви такива, които си крият лицата. Нали, ясно от това число, нали, аз обиждам себе си в момента и аз се иронизирам. Но да, аз имам и някаква причина за че го правя това, а не да правя ликове на игра, която още не е излезла, и да лъжа хората за абонати и за така, и за това да си крия лицето. Аз това не го правя. Крия си поради други причини лицето, които не искам да ги казвам. Защото не е срамно. Защото не е срамно да си покажам лицето, не съм много фотогеничен. И да, и искам да чуем вашето мнение в коментарите. Пишете един коментар, кажете и вашето мнение за тази тема. Искам да чуя вашето мнение, защото според мен има хора като мен, които се дразнят на това. Хубаво е, нали, да гледаш ликове и така нататък. Аз между другото съм спирал да гледам такива ликове от 2-3 дена, нали, за да мога да направя този клип. Горе-долу, нали, малко горе-долу да съм компетентен с нещата, които казвам. Не, че съм, нали. Обаче аз просто сега в момента, преди няколко минути си казах, сега снимам видео за GTA 6 и почнах веднага да снимам видео, нали, да записвам и така нататък. Аз така, като си намисля нещо и веднага го правя без сценарий и така нататък, затова някой път ще чувате клиповете да мънкам и така нататък, защото аз нямам сценарий и така нататък, не си пиша сценарий, защото искам мислите ми, които са ми в главата, да си казвам, нали, веднага. Нали, веднага да ги изстрелям, а не да ги записвам на някакви лищи на компютъра си и после да ги чета и така нататък. Това според мен не е хубаво. Нали. Поне според мен. Искам да се извиня за ако съм обидил някой, нали, в това видео. Нямам нищо против за такъв тип видеа, нямам нищо против. Не си мислете, че имам някакъв против ликовете на GTA 6 и така нататък, но просто има толкова хора, които използват играта, която още не е излезла, използват този шанс да изкарат повече пари, повече абонати. Аз не съм никой да съда. Хората са свободни да правят каквото си искат. Аз не съм никой да ги съда и така нататък. Обаче на мен ме дразни това нещо. Имам някакво мнение, искам просто да си го изкажа това мнение. Така ще ви препоръчам да оставите по един коментар, да си кажете своето мнение. Ще се радвам доста да обсъдим за какво стана въпрос, да видя и дали има хора като мене, които мислят по същия начин за тази тема. И да, надявам се видеото ви е харесало и ще се видим в следващото видео. Чао и до скоро!